Здравейте, приятели и фенове на Top Estate. Аз съм Цветодор Тодоров и днес сме отново в Еленският Балкан, едно от най-красивите и енергийни места в България, поне според мен, за да ви покажа ето това прекрасно архитектурно бижу. Една къща в алпийски стил, построена от една от най-добрите фирми в региона за дървени къщи и конструкции, която аз лично съм ползвал и ви препоръчвам да видите с очите си колко добре го правят. Ето тук, сега ще можете да го видите и на видео. Тази къща е построена през 2025 година с много старание, внимание, с материали, които са най-високо качествените на пазара. Няма да влизам в детайли да ви ги разказвам какви са, защото те са много технически. Нека просто да се насладим на това как е направена. А ако имате въпроси, просто ми се обадете и аз ще ви ги разкажа всеки един от тях, как е направен и как е избран и защо така е направено. Така, нека да преминем и към самият имот. Както виждате, къщата е на два етажа с типичното за Алпите, вече и в България строителство с остър покрив. Като на верандата имаме една електрическа тента с мека мебел, градинска такава, а в съседство имаме барбекю, защото все пак като дойдете на тази гледка рязко ви се прияждат кебабчета, кефтета и еленски бут. Тук нашият собственик е подготвил 5 шезлонга, винаги може да добавите още няколко, ако имате гости, както и един басейн, покритие, за да не падат листа, но работи. Чува се помпата, действа. Ето е къщата отстрани, дворът е озеленен, доста старание е вложено и там, оградите са от дъб, както и облицовката на къщата, като всичко е обработено с най-високо качествените масла и лакове. Нека да влезем вътре, за да видим какво ще намерим тук. Естествено, много дърво, защото това е стила на къщата, това е стила и на района. Имаме една кухня, функционална, с всички необходими уреди, която преминава в мястото за хранене на прекрасна маса, орех, просто красота, както и меката мебел, големият телевизор, където да си почивате вечер, след като си хапнете кебабчета и суджуците. На този етаж също така имаме една спалня, както и в съседство санитарен възел, много стилен, и още една спалня за вашите гости. Но това не е всичко. Продължаваме и към вторият етаж, който се достига по тези прекрасни стълби. Всичко, както казах, правено с внимание към детайла, колкото и изтъркана да е тази фраза, тук наистина важи. Само вижте стъпалата как са направени. Горе е мокет, едно от най-хубавите неща за спалня. Ставаш, ти е мекичко на краката и отиваме в най-интересната спалня от всички. Тази под острия покрив, от която се открива най-яката гледка в Еленския Балкан. Дърпаме, отваряме и добре дошли в Еленският Балкан. Ето това отсреща е връхострец. Можете да ходите за гъби, а който е ловджия и на лов. На този етаж имаме естествено и санитарен възел и една спалня, която е с велюкс прозорец. Само секунда да ви светна и в санитарния възел да го видите. Ето го, прекрасен и той направен с вкус. Общо взето, който му разбира. Освен тези всички детайли, които видяхте и стаи, в имотът има и складово помещение, изградено в задната част на къщата. Има електрическа врата, която се отваря, за да може да си паркирате автомобила. Има термопомпа, с която се охлажда и отоплява къщата. Има хидрофорна помпа
с резервуар от 3 тона, който да позволява да си използвате независимо вода от атмосферните условия, както също така се продава с цялото налично обзавеждане, което виждате. Ако искате да видите този имот на живо или пък имате технически въпроси, както казах, обадете ми се на телефона, който ще оставя долу в описанието. А ако искате да виждате такива клипове или пък да снимам вашият имот, последвайте ме в всички социални мрежи като topestate.bg или Цветодор Тодоров. Пожелавам ви да живеете на едно такова красиво място. Хубав ден!